Ами, здравейте, мили зрители, днес на 18 юни. Виждате ме много усмихната, защото сега като отворя общия план, ще видите прекрасни хора около мен. Както обещахме в вчерашното предаване на 17 юни, да, когато празнувахме рождения ден на режисьора Петър Алексиев, днес така по традиция отбелязваме следващия рожденик в екипа. Ние двамата сме се наредили един сред друг и традиционно обичаме да си празнуваме рождените дни в така по-различна форма, ама обичаме да изненадваме и да сме различни. Така че рожденичката днес е водещата на предаването. И сега ще помоля, тук има много певци на Дени. Да запее фразичка така за хубаво настроение, за добър старт. Немного я лета, много я лета, много я лета. Честит рожден ден, Асе! Много благодаря. Ето, казах ли ви аз с какви приказни хора съм обградена днес? Така че, мили зрители, както и вчера казах, мисля си, че с тези предавания, като ви подаряваме така частички от нашето настроение, ще направим деня. Вижте, ви подарим хубава енергия. Пък, нали си разбрахме още вчера, че хората на изкуството имат една такава вибрация, която лекува, именно защото са хора на изкуството. Останете с нас, ще ви зарадваме, ще ви усмихнем, може би ще ви развълнуваме, насълзим, защото прави ги ви съпричастни към един такъв хубав празник. Мисля се, че няма никой да стане равнодушен. Още повече, както казах, гостите ми днес са приказни. Ще стартираме с едно видео по традиция, но вместо да си припомним, както обикновено правим от нашия видеофонд, ще излъча едно изпълнение, което мен лично много ме развълнува, защото една момиченце от Румъния ми изпрати поздрав за рожден ден. Знаете ли, тя никога не е гостувала при нас, обаче гледа предаването в интернет. Много се радва и мечтата е да ни гостува. Така че, дай Боже, и това ще се случи, сигурна съм, да стъпват вече по-добри времена. Трябва да бъдем здрави, да реализираме мечтите си, да се усмихваме повече. Така че, благодаря много на Амалия Юрголеско, ако не се лъжа. Тя ми изпрати поздрав, нека да го видим. Честито, Асия! I am Amalia. Happy anniversary from Constanța, Romania. Golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Così schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te al mare, mezzo alle notti là in America, ma erano solo le lampade, la bianca scia di un'elica. Senti il dolore nella musica, si alza dal piano forte, ma quando vi esce una nuvola le sembra più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare.
con l'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare te. Така, една красива песен, посветена на тенора Енрико Карузо. Мисля, че и Дени даже изпълнява, има в репертуара си. Още веднъж благодарим на прекрасната Амалия и обещавам, ще се видим в студиото, що има желание, ще го реализираме, това е прекрасно. И сега е редно да представя кой ми е на гости. Видяхте така в общия план, но ето, вижте каква красота си имам днес в студиото. На някои хора им върви тук, да, случая. Петю Петров или мистър 101 балона. Знаеш ли, сега ще наруша протокол, потече само един мъж си имаме днес. Първо с теб ще представя. Достатъчен. Ето в общия план се виждат и балоните, с които пристигна преди малко. Вижте колко е красиво. Много ти благодарим. Аз така се шегувам някой път мистър 101, но ти си 102 и много повече балони, неща и... Аз съм си Пешо Балона. Пешо Балона, добре. Да, да, да кажем. Това. Или мистър Хепи, може би. Да, добре. Да, имам право на трактовки. Благодаря ти, че дойде. Значи пак ще кажа с теб така много приятелски. С нощи си писахме нещо и днес си в нашото студио. Ти си доброто настроение, усмивката и така хубавата шега. Тя ще звучи със сигурност, но имаме зрител. Така. Ало, добър ден! Ало! Добър ден! Добър ден! Здравей, Асия! Честит рожден ден! Честит рожден ден на най-талантливата водеща в Пловдивския ефир. Пожелавай да бъде все така лъчезарна, усмихната, талантлива и ти си един магнит за таланти в Пловдив и не само в Пловдив. Пожелавам ти един много весел празник и да продължаваш да ми радва с откриването на нови таланти. Много благодаря. Разбрах кой се обажда, но така гледам да не се развълнувам. Силвия се обажда и пожелавам наистина да продължаваш да не спираш да правиш това, което най-много умееш. Хубав празник ти желая. Благодаря много. Почва се, да. Така. Ами благодаря, много, да. Днеска ми се полага. Прекрасна енергия, какво? Да. Това е чистота. Да. Ме благодаря много. Така, наистина е хубаво, ама усмивката и сълзите ми отиват. Какво беше? Плача, защото съм истинска, нали така? Най-хубавите моменти са точно тези, когато човек от сърце просто дава тези емоции. Така че наслади се, това е един специален момент, в който щом успява тази дама така да те докосни, значи от супер, сърце. Супер, да, много е мило, наистина. И благодаря, Дени, че пое малко и аз да си взема въздухта така. Печо, добре си ми дошъл, Пешо балона, той пристигна с балоните съответно. Така една хубава усмивка. Приятелството ни е не знам от колко години, може би от началото на преданието. Не казвай. Не казвам. Ще стане ясно на колко сме. Брат ми, сутринта ми се обади и каза, че човека с годините е така придобива мъдростта да разбира колко е хубаво и колко по-млад ставаш фактически с годините. Това е някакъв вид мъдрост, която така не много ми прозвуча. Не знам дали от трактовката беше правилна, но така сутринта ми беше като така, брат ми го пожела и го приемам. Всъщност мисля, че всички сте съгласни с мен. Не искам толкова центрирано така само за преданието за мен да говорим, така че нека да си представя следващите гости. Цвети, това усмихнато хубаво момиче, тя името и като момичето, нали така. Много ти благодаря, че си тук. Всъщност, пак ще кажа, хората, които са тук, не са случайно. Много е трудно измежду всички хора, които обичаш и с които си създал приятелство покрай преданието, да събереш някой, за да празнуваш в ефир. Така с Петю вчера се, както беше и с него, но не сте случайно избрани и сте в този момент тук. Добре си ми дошла. Добре, говорила. Аз е момента да ти говоря. Ето това нежно цвете, което много е нежно и красиво като теб за вечното момиче. Имам и още подарък малко по-късно. Много благодаря. И искам да ти кажа, че днес за пореден път се убедих, че
с тебе си приличаме и по това, че обичаме да празнуваме нашите празници с публиката си. Защото аз, примерно, също обичам да правя концерти на мой рожден ден, въпреки че телефона не спира. И миналата година, или всъщност по-миналата година, на рождения си ден направих във Варна премиера на двете си книги. И пак така с хора заедно. И точно това е, че ние не можем като че ли да празнуваме празниците си сами, без да бъдем споделени с другите. Затова си обичаме професията, затова толкова години водиш предаване и хората с такава любов се обръщат към теб. Затова си съхранила приятелствата, защото за мен това е най-голямото богатство и най-голямата проверка на времето. Ти си си същата, все същото слънчево момиче, насъбрала повече мъдрост, вече знаеш как, какво искаш от живота, как да го постигнеш, с кого да празнуваш празниците. А и аз съм щастлива, че мога да бъда заедно с вас днес тук. Много, много благодаря. Ето сам тук, за да ни краси така, интериора днес на предаването. Красота всякъде. Много благодаря, Цвети. Ако знаете колко хора от страната ми звънят, както казваш, толкова е хубаво. Това всъщност е най-големия подарък. Това хубаво момиче, което пък е отдясно на мен, Миленка, Милена Борисова, с нея сме стартирали заедно. Ще си говорим след малко за творческия ни път и то се превърна и в приятелство. Така и хореограф, и танцьор, и така половинката от създателите на формация Етноритън. Добре се ми дошла. Благодаря. И Дени, ти пък откри толкова красиво предаването днес с много Елета. Пак около предаването сме се запознали. Да, разбира се, да. Днес и тук се усмихваш. Всъщност един от най-вече зарните хора, които познавам. Така че много ми е хубаво. Много ти благодаря. Ти също си същия човек, нали, един от най-вече зарните хора, които познавам. Затова винаги с огромно удоволствие идвам тук. Винаги с огромна радост съм с теб, когато сме заедно. Когато ми се обадиш, винаги съм много щастлива. И просто благодаря за поканата за пореден път. А и не случайно, че на рождения ти ден съм тук. За мен е чест. Просто и радост. Благодаря. Благодаря на всички ви от сърце. И сега ще започнем с едно видео, което ти така ни предложи и изпрати. Аз много се впечатлих всъщност. Той е за България, такъв представителен клип, с който е спечелено първо място, ако не се лъжа, да, Токио. Той участваше от клипа. Да. Този филм беше реализиран по времето на пандемията с послание да се обърнем към България, да изчакаме момента, в който ще е подходящо да пътуваме тук, да покажем най-красивите моменти от България, красивата българска музика, съответно пресъздадена по един по-различен начин, изпята от мен. Този клип Come to България участваше в международен фестивал в Кападокия, който е за туристически филми, спечели наградата на журито и всъщност в този клип участва мое изпълнение на интерпретацията на българската народна песен Зайди, Зайди, която е всъщност на Борислав Сгуровски аранжимента, а видеото като сценарий и режисура е на Виделина Гандева. Това го организираха Орфей Клуб Уелнес, за което ме поканиха и съм изключително благодарна да представим България по един такъв красив начин. Много е красиво, наистина. Аз го гледах, да. Ти самата участваш и в клипа. Ами да му се насладим всички, така и ще продължим разговор. Едно достойно така начало на предаването, като видя. Нека да видим. Това е моята България. Тук слънцето е оранжево. Природата е зелена. Морето и пясъкът са златни. Снегът е истински. Водите са лековити. Културата е хилядолетна. Красотата е традиция. Не можете да пътувате днес към България. Да се пътува днес е забранено. И това ще отмине. В близкото утре ще можете отново да разчитате на нас. Да се потопите в
това море. Да релаксирате с чаша слънчево вино. Да усетите магическа музика. Да вкусите великолепна кухня. Красотата на България е тук и ви очаква. И така, видяхте едно красиво видео за България. То прозвучаваше като... Поздравления. Да. Благодаря. На всички се впечатлихме. Много красиво звучи, много спокойно, умиротворяващо и същевременно така... Не агресивно, представящо България. Да, да, да. По един деликатен начин, защото в крайна сметка ние имаме достатъчно достоинства, с които може да се гордеем и няма нужда нещата според мен да са показани по един толкова помпозен начин, при положение, че те сами говорят за себе си. Mm-hmm. Колкото по-семпо е, толкова по-красиво според мен, защото природата е изключително впечатляваща и нещата, които имаме, можем само да се гордеем. Uh-huh. И общо взето, както виждате, в някои страни имат едно-две неща, с които ги промотират в цял свят, а ние имаме стотици. И просто малко е да се разкаже за тях, малко е да се говори, просто човек трябва да го изживее, да го се преживее, за да го види. Знам, дали сте забелязали, че тъй като моята детска мечта беше да обиколя България. Аз не знаех всъщност какво изобщо ще работя, от пея от дете естествено, но не ми беше това мечта. Мислих да стана адвокат или така, имах други щения детски, но живота ми предостави невероятната възможност чрез музиката да обиколя България многократно. На фона на това аз гарантирам с двете си ръце и с ръцето си, че действително е толкова красива нашата България и съм установила, че всъщност на всеки един град, в обсега от 50 км, независимо на коя точка на България, има я светилище, я някой манастир, който е многовековен, я гора, която е хилядолетна, я нещо друго. Просто има толкова святи места. И като кажат, искам да отида до Париж или до еди къде си, ами да, тази пандемия в момента на нас не дава възможност да опознаем родината си. Вчера имах една духовна среща с едно много прекрасно същество, което ходило на Тибет, в други държави, нали, да търси духовното прозрение и накрая казвам, по-красиво от Родопите не видях. Трябва да обиколиш света, за да разбереш, че България наистина е свещена. Съгласявам се веднага и може би Петю ще го прикрепя към разговора, само секунда, защото и ти се стажат много каузи обикновено. Ало, здравейте! Ало! Ха, добър ден! Добър ден, търся Ася! На телефона е точно! Имате късмет, господине! Каква радост за моите уши! Ами, честит рожден ден, мила приятелко! Много благодаря! На тебе и на всички около тебе, вие сте прекрасни, предизвикате усмивки и радост. И това е едно такова благородно дело, което го вършите. Аз съм във възторг от това, което правите и ви пожелавам още дълго време да го правите. Много благодаря. Там имам един голям приятел с много остра брада. Казва се Петю Алексеев. Той едно пиленце ми каза, че вчера имал рожден ден. Вчера имаше, ако може да дойде да го видиш. Да, вчера беше. И на него най-хубави неща му пожелавам. Много благодарим. Вие сте готини хора. Много ви обичам и много така удоволствие ми доставате, когато съм след вас. Направихме толкова много предавания. Дай Боже да продължим да го правим. Ето, Петю ти изпраща целувки в ефира, Стефчо. Благодаря, благодаря, Петю, да си жив и здрав. Майнички, да си жив и здрав. Много ти благодарим. Да знаеш, че ни те обичаме, то нашето приятелство си е, завинаги. Нали така? Поздравим ти от Бургас. Лятото все още не е дошло, така че нищо не сте изпуснали. Лятото се отлага за юли месец, може би.
Ами да, за юли или пък за 1 август, за един хубав концерт, който готвиш. 1 август на един голям концерт, памет на Ваня. Да. Ако си в Бургас, заповядайте и на тези, които ви слушат сега и гледат. Да, на всички плодивчани, нека да ги поканим. Разбира се. Ще бъде с песните на Ваня, с моите песни. Да си припомним едно хубаво време, което отмина. Така е. И което не трябва да бъде забравено. Абсолютно сме съгласни. И ти пожелавам и на теб успех в голямата подготовка и така с радост. Така. Аз поне лично, пък и всички, които искат да го направят, Бургас е на 2 часа път, а пък концертът ще бъде изключителен. Много благодаря за хубавите думи и така изпращаме ти обич от Пловдив и така ще се видим живот и здраве скоро. Нещо, дай Боже, дай Боже. Още веднъж бъдете живи и здрави. Благодаря много. Ех, че хубаво. Творих ли? Да. Стефан Дьомов. Да, както си го наричахме, духовния баща на предаването. Ние тук сме оправили такъв ритуал. Да, поздрави да, и Петю. Разбира се, много благодарим. Много е хубаво. Та Петю, сега от Петю, да. Добре. А Даша тук, да те прикрепя към темата за България. Да, той Бургас е част от България. Аз също толкова харесвам този град. Прекрасен е, ако трябва да се закача за последното обаждане. Да, кажи ти, следите ти, обичаш такива благотворителни каузи и всъщност правиш различни неща, занимаваш се с много неща, освен че си пеш у балона. Така, предполагам, ще се съгласиш, то почти риторичен въпрос. България е прекрасна и всъщност, може би, темата я подхванахме, ама е хубава да ценим красотата, да призоваваме, както каза и Цвети, че всъщност къде трябва да обикалям, да обиколим родината си, да красотата, всичко, което... Да, само ще допълня, че така, много е добре, че е силна природата, защото ние малко не се грижим за нея. И тя се подцелява. И все още задържа такива прекрасни места, които се заслужават да бъдат видяни, да се усети енергията и прочее. А пък това, че тук си не е корена и е това, то се е просто ясно. Щом сме тук, значи този, който иска да отиде да види Париж, нека да го види. Не е лошо, но мисля, че тук има достатъчно завиждане. И се заслужава. А пък и, да, да знам, аз мисля, че тукашната енергия си е далеч, далеч по-силна. Да, родната, да. Аз не знам дали е ставало въпрос, но в предните години, когато преди да се занимавам с балоните, съм професионален музикант и съм обиколил доста, включително и тогавашния Съветски съюз и какво ли на още Гренландия. Но тук си беше местото и тук се върнахме и тук си останахме. Да. Мисля, че корените, това до някъде доказва много неща за мен, специално. Ма и да, че... Нали, окей, тук не искам да казвам, че съм най-великият патриот и прочее. Не говорим за това. Но България си е много приятно нещо. Просто много голяма боричка нямаше какво да се представи и какво. Но това, което те показаха съвсем лежерно и спокойно, то достатъчно само говореше за себе си, без да има специални гласови настойки и прочее отзад. Което да, просто... много приятно. Да. Ами така, приятния разговор. Сега предлагам с още едно видео, да днеска видеоклипове има. Този път едно слънчево момиче ще изпълни песента Слънчева сестра. Специално за теб тази песен много ти отива. Нали така? И кой изпълнява само. Между другото, вчера ми писа Марко Димов, твой голям фен и почитател, и ми каза, аз я моля те, напомни на Цвети, че е неповторима. И казах, ще го направя с удоволствие. Ти знаеш колко те обича и те следва. Да, искаш да гледа предаването и ми питаш как да го направи. Така че за всички, които обичат усмихните слънчеви песни на Цвети, пък и така като мой поздрав го приемам, нека колеги да видим песента Слънчева сестра.
Ето така една слънчева сестра със слънчеви усмивки и цвети. Да. Така. Благодаря ти за хубавата песен, за хубавия дар. Да, знаеш ли какво си мислих, че когато ни представяш всички с толкова много любов, всъщност виждаш, знаеш, че виждаш в огледалото себе си. Така че огледай се в момента всички аспекти от теб, които си може поканила. Да, да, може би да. Али са в огледалния свят, нали така? И аз като гледам това огледален свят и също много така ми става хубаво и мило и знам, че той е и мой. Много хубаво цвети. Да. Ето ти с това, което говориш, казваш, споделиш мисли, а може би излишно да казвам, че ти си поей по една нова хубава пътека. Всъщност да. Ти завършва си психология, вече се занимаваш целенасочено с такива неща. Така че могат да те потърсят хората за само за хубави. Ами, да, хубавото е, че и музиката, и психологията, и арт-терапията водят до едно и също място, до радостта и любовта, защото всички имаме нужда от тази светла част. Всъщност става най-светло, когато минем през тъмното. Нали? Тогава осъзнаваме светлината и радостта и любовта и всичко, когато минеш през болката. И когато човек е в такова състояние, аз специално, когато изпитвам в себе си някаква тревога, мъка, болка, която е по-така, по-тежка и знам, че следва нещо много хубаво. Знам, че това е израстване, че това е просто стъпало нагоре. Ако човек няма препятствия, ако няма какво да преодолява, означава, че не расте, че не научава нови неща, че е в застой. А това също не е много хубаво. Не е окей, да. Така е, права си. Аз само ще кажа, че телефон... Забрах да анонсирам, но все пак 032-640-366 е телефонът, на който може да ни се обаждате и накрая може да подарим така сладки изкушения на някои от нашите зрители. Така че, ако искате, направете го, както и във Facebook страницата. Вчера там имаше много така добри послания. Благодарим на всички от сърце. Обещала съм да отговоря на един въпрос след малко. Сега искам да включа в разговора Миленка, която е тук и както и в началото казах, Милена Борисова, така с нейния прекрасен събрук Росен Борисов, с създатели на Етноритъм формация. От който имате специални поздрави. Много благодаря. Но наистина, мисля, че стартирахме на времето заедно. Вие бяхте още студенти в академията, когато за първи път така, на третия етаж се срещахме горе високо. И правихме първите предавания. Така тръгнахме успоредно, както Цвети каза, тръгнахме по пътя, за да се развиваме. И всъщност, срещайки съответно и трудности, и предизвикателства, ето формация Етноритъм е име не само България, така ние пък 20 години вече с любов си представяме тези хубави хора, вървим си по пътя, толкова е хубаво. И че днес си тук, и нямаше начин да не си тук, и така че ми е много приятно така, да те присъединя към групата днес. На мен също ми е изключително приятно. Благодаря още веднъж за поканата, защото се чувствам специална. Аз знам, че всички свои приятели и гости винаги ги обсипваш с много любов, с много отдаденост. И въобще тук предаването е един дом, уютен, където всеки един, който е идвал тук, се е чувствал така. Мисля, че това е безспорно. Наистина започнахме в началото заедно и през всичките тия години никога не сме пропускали празници. Хубав повод, да, така които, е. Просто да бъдем част от вашия празник. Така е, факт. Което за мен е изключителна радост и се надявам и за напред да споделяме заедно празниците и хубавите моменти заедно. Наистина това бяха нашите първи опити, в които вие ни дадохте някакъв старт, възможност да изявим себе си като млади творци, да покажем нашите деца основно, тези, така, които обучавахме да. В народни танци. Детската школа, да. Да, зараждахме в тях любовта към народното творчество.
Надявам се да успяваме и да сме успявали през тези години да ви зарадваме. Естествено, ние сме претърпяли своето развитие, своята промяна, всички, да, както и вие. И наистина, започвайки от нещо съвсем мъничко, смятам, че сега всичко е много, много по-хубаво, голямо. Така, Миленка, напълно се съгласяваме. Много ни е приятно, така че днес сте тук. Сега, вторият на мисли сме планирали да пуснем, естествено, ваше изпълнение. Знаеш колко обичаме вашия руско-цигански танц, като има някакъв повод. Да, какво да представим, първото ми желание винаги няма, но го правите с толкова енергия и красота. И всъщност, ако трябва да отворя една скоба, другото ти ампула, пак е свързано с хубави събития, всъщност. Ти по много хубав повод, така... Така се стекоха нещата, така, живота, да. Свързано се с сватбите, с най-хубавия ден на, да, хората само в живота. Да, само ще вмъкна нещо много мъничко. Може би няма случайни неща в този живот. Когато аз бях студентка, много от моите произведения, които създавах, бяха свързани точно с този обичай сватби. Да. И по-конкретно, дори моята дипломна работа беше свързана с това, моя обичай, който правих в Музикалната академия. Въобще, доста съм работила по тази тема и може би не е случайно и днес съм в тези неща и продължавам да съм. И сега този приятен глас свързва много хора в дома за така младоженци, пък и част от сватбения ритуал пък с формация. Много е интересно това, което казвате, защото Как се чувствахте първите дни, когато първите ритуали, докато водихте? Нали, това разбирам, че... Тя всъщност се стартираха след норитъм, но така от през времето започна да се занимава и с това. Да, защото е много събира двойки. Имах предвид, че още като студентка моите произведения са били много тясно свързани с разработването на тематиката за сватбата. Обичай, дипломна работа, всичко беше, разбира се, в контекста на творчеството, причупено през призма. А сега в момента конкретно какво? След това, занимавайки се с танците, ние сме били гости на много сватби, тържества, в които сме участвали в сладбените. Да, точно така. Сега, разбира се, изключвам бракове към община Пловдив. Да, точно това ми беше идеята. Защото аз също съм работила в ритуална зала, но в Варна, в ансамбъл Обреди и там като певица. Първите сватби, когато идваха, той ритуалът е много трогващ и аз пея и плача, пея и плача, викам Божешко, когато ли? И затова ми е интересно, нали, всеки при вас как е било, защото е много вълнуващо. Усещам енергията на хората. Да. Усещам енергията на хората и тя е много различна. Да. Когато видиш двама души, които се обичат срещу теб, енергията е страхотна, тя се предава от мен на тях, от тях на мен. Но е абсолютно различна, като всички хора. Добре, да видим танца. Руско-цигански етноритъм. Это песня наша, это пляска наша, это кровь.
може да се представите колко приятно. Гледаме видеото си на около, но тук си говорим за сватби, за хубави работи, за старта на магазин 101 балона и какво ли още не. Затова ли сте били генерали? Аз само ще знам, се сетих, като Дионов се обади, нали, се сетих с 101 балона, нали, когато има някакъв повод ви да ги присъствате при нас. И помня, че целият таван на третия етаж беше опакован с балони и с мрежа. И трябваше, Дионов беше, имаше някакъв негов рожден ден. И трябваше клоун един да дръпне. На бръщица и да падне. Да. Дърпаме хората, обаче нищо не става. Дърпаме. И помня, че двама човека пориха отгоре. Съм посредата, за да падат балони. Три години, много беше смешно. Пак стана, де. Но стана с вид, разбираш ли, сега то може да е дръпнал нещо погрешно човека, който трябваше. Обикновено, знаеш ли, в такива моменти дефект става ефект, защото то стана по-смешно и се запомни като цяло, че имаше такъв момент и те балоните взеха да падат съответно, но двама човека през това време бродят по тавана от помрежите. И изведнъж от големи хора станахте всички деца. Много беше, защото цялата зала става цветна и си изпълва с балони. Това беше негова хрумка и негова идея е прекрасна. Какво ли не е било? Хубави работи. Да, от руско-циганския танц я прехвърлям разговор към Дени, защото тя ми като се обади Хонзи, каза, имам една песен, която буквално е топла гореща, която се монтира и ще стане сега. Тя, всъщност вчера ми е изпрати. Да, тя даже не съм е пуснала абсолютно никъде и сега така си го пожела като послание. Да си бъде тук първото излъчване, защото тук има много положителна енергия, много хубава емоция, празника е специален и исках просто тази песен да даде тласък така на... Ай, не случайно заглавията се казва промяната в мен, така че всички изживяваме някаква промяна през живота си. И то може би така лайт темата на днешното предаване се случи промяната в нас, да говорим за това нещо. Явно може би така е трябвало. И всъщност идеята на тази песен се роди точно по пандемията. Тя съществуваше много преди това като музика, но просто във времето така някакси не усещах просто кога трябва да дойде, кога трябва да тръгне самата песен. И написа Веделина Гандева отново текстовете. Тя усети чрез комуникация с мен текста и просто ми го изпрати и каза, ето това е текста към тази музика. И аз толкова го почувствах, нали, за разгръщащия се потенциал в нас, който носим, за този дух, за този стремеж, за това развитие. Казах, да, това е. Искам да я пусна, искам да я реализирам. Песента, музиката е на Веселин Койчев, талантливия китарист. Преди много време беше така написано, но просто сега дойде времето, в което да се реализира. И съответно видеото е на Краси Даскалов и Василена, които направиха това така интересно заснемане на целия клип. И сега ще видим за първи път тук. Пожелавам ви приятно гледане!
така, да, че ръкопляскания. Да. Имаше браво от режисьора. Благодарим. Да. На добър час на песента, много хубава. И така, както си говорим, няма случайни неща, как в контекста на това, което тръгна като разговор, се появи тази песен. Аз не знаех, не съм я чувала наистина. Да, бяхме пратили да колегите просто и много е хубава ден. Много благодаря, много се радвам. Много красиви кадри има и песента си е лично твое, което е пък още хубаво. Да. Това е твоето, твоята мъдрост, твоето израстване, каквата тема, за която почнахме Цвети, нали така? Да. Ти имаш винаги какво да кажеш тази насока и да направиш добър преход, така че... Точно, във връзка с преходите, първо да те поздравя, защото за песента, защото такива неща, такива послания трябва да се пеят и да достигат все по-често до хората, защото всичко, което слушаме, всичко, което говорим, знаем, че привличаме в живота си и то се случва. Да. Да, видяхме, че тази пандемия е родила много красиви неща, две твои хубави песни, една, която ще чуем малко по-късно, моя с наричане, но аз, докато не можех да пея и тъй като много обичам да пътешествам, както говорихме преди малко, направих едно духовно пътешествие в стихове. Всъщност така някак си преживявах. Ние творците преработваме по някакъв начин емоцията, енергията, всичко, което се случва в страната и в света. И когато сме по-сензитивни, това не винаги е най-красивото нещо, което може да ни се случи. То е свързано с много сътресения, но отново във връзка и с психологията, и с музиката, как от тъмното да излезем на светло. Направих една аудиокнига, която се казва Преходът, с 101 духовни послания. Ето сега, кажете ми дали са като направите връзките в живота. Ето, случайни ли са тези неща? Нали? Доколкото разбирам, до 101 балона, нали, човека, който е свързан с нашите празници, с нашата радост, нали, на пловдивчани и не само. И 101 духовни послания, те си дойдоха точно от първото до последното. И тъй като наскоро бях издала, точно в края на в началото на пандемията направих премиера на книгите «Сферата на любовта» и тя в София. И на 7 имах в Пещера концерт, и на 8 вече всичко беше преустановено като изяви. Да. И аз току-що издала две книги и си казвам, как пък ще издам сега още една книга, четвърта. Винаги ги правя такива по-луксозни издания и така. И си казах, че ги правя само за мен. Публикувах във Фейсбук. Всеки ден направих една страничка Цветелина Добрева само за стихове. И така всеки ден достигаха посланията до хората. И в момента, в който приключих посланията, дойде някакси ново послание като вдъхновение, че трябва да бъде аудиокнига с китара. Много интересно се получи. Самуил Гелев е китариста в студиото на Руси Русев. Моя колега и приятел направихме записите, така че отново двоен диск, два диска станаха, защото това е близо два часа. Така, релакс, нещо, което е помогнало на мен за прехода. 101 духовни послания. Преходът и хората, свързани с хубавите събития. Да, как днеска съм ви подредила, отгоре. За хубави и щастливи преходи, аз вече млъквам, че времето не е ограничено. Щастлива съм, че сме от едно духовно ято. Лети вдъхновено чрез всички житейски преходи. Много благодаря. И чудесно. Много е красиво. Цвети, ами се остава да присъединим една хубава песен към тези пожелания твоя. Всъщност говорихме с идея за корените, за това колко е важно да сме в България, за да ни, както каза, то е малко клиширно, но дума и стените помагат. Благословени сме, корените ни са тук, енергията е различна и помага именно на хората, които живеят по тази земя. И така в тази ред на мисли да чуваме на Дунавски поздрав. Всъщност пак тъщим към Дунава. Там има и такива хубави пожелания и аз препоръчвам на нашите зрители сутрин да си я пускат за един заряд. Да, защото всичко, което в момента ни е нужно, се пее в песента и се нарича. Така, да видим този Дунавски поздрав. Поздрав с тези хубави наричания. Здрави и добри, да са мирни всички.
ще влъжа в този час да се лее из ведро всичко хубаво, добро, здраве, радост и пари. Да се весели, ако трябва да не спи, за приятелите си много дава, не пести, тъй се лее из ведро всичко хубаво, добро, здраве, радост и пари. Така, видяхте Дунавския поздрав. Да, да, точно така. Е, точно така. Защото разговорът е много интересен. Докато гледаме видеята, то върви разговора. Съжалявам, че не може да чуете всичко, но сега ще се обърна към Миленка, защото тя е спеца по хореографията. И това си говорихме, че всъщност северните ритми са много характерни и всъщност на Дунава нататък. Ти самата каза, че те си имат определени песни, на които определено танцуват. Точно така, да. Да. И там повече танцуват, отколкото пеят. Ами пеят, но много е развито танцуването. Там има различна ритмика, много характерни хора, които за съжаление не се популяризират толкова много, но пък в самия регион са си традиционни. Да. И само да вмъкна, че моя съпруг всъщност е от този край, да, откъдето е песната на Цвети. Да, от Видинския край, той е по-точно. Аз пък съм от Русенския, така че ние сме дунавски чедаци. Композитора е от Видин. Сте се събрали в Пловдив. Ами да. Наистина повече от съзнателния живот е минал тук по наш избор. Да, защото при Цвети, да, и тя е от Пловдив. Много харесвам Пловдив, обичам Пловдив. Много е хубаво това, да. Пловдив събира прекрасни хора. Както и нашето предаване събира прекрасни хора, като трябва да обобщя. Да. И предполагам, че в репертуара на Етноритъм има такива ритми. Естествено, вие двамата сте в този край. За наше щастие, в репертуара на Етноритъм има танци от всички етнографски области. Като започнем с тракийска, родопска, северняшка, както от едната част на северна, така и от другата част на северна България. Шапски ритми, разбира се, македонски ритми, поглеждам към Цвети. Да. И също така много танци на други народи. Фолклорни, да, танци. Точно също, така, да. Като руско-цигански, гръцки, молдовски, грузински. Наистина имаме голямо разнообразие от танци и наистина се опитваме да
пресъздадем танците в тяхната основа, в техния корен. Тоест, ние черпим основата и вече ги разработваме сценично. Но държиме те да са изцяло свързани с корените. Да, не просто да са измислени, както напоследък забелязвам, модерно, че това е много модерно. Ние трябва да тръгнем да градим къщата от някакви основи, да ги познаваме. Точно така е. Много благодаря. Формация Етноритъм, случай представен от Милена Борисов. Поздрави за Росен Борисов и за прекрасния ви син, между другото, който той толкова хубаво пее и ни е гостувал тук. От двама танцори имат прекрасен такъв ангелогласен син, който не танцува доколкото знам. Това е хубаво. Поздрави за цялото семейство. Ден, искаш да вмъкнеш нещо, така вървим към финал. Да, исках да споделя само, че правим и в момента един такъв много интересен творчески проект, който е насочен така към дамите лидери, защото в него показваме творчеството чрез жените, които имат много силна харизма, много силна така енергия и правим такъв тип реклама, която е чрез творчество, чрез музиката, по един нов начин, под който бизнеса може да бъде обединен заедно с творчеството. Супер. И това е един от мотивите от гледна точка на това, че искаме класическата музика да бъде вмъкната по един много съвременен, много фин начин, в който да се възпитава и младото поколение по този начин. Да, във вкус. В него, да, във вкус. И пак с същия творчески екип, така сме завладяни от различни такива интересни проекти. Да, колко пъти се обади, тя казвам, знаеш какъв проект имам. Това е, да, винаги. А скоро пък бяхме и така подкрепени финансово от Община Пловдив, за което благодарим. Направихме един музикален спектакъл Раздумка в Тракийски стан, който беше с хумористичен елемент и в същото време... Дефиле на моето вина, мисля, че го играхте. Да, по време на дефилето. Така че общо заето наистина доста творчески проекти. Ще разказваме допълнително, че няма да ни стигне. Да, ами вървим към финал, толкова ми е хубаво с вас. Един час така ни е малко тесничко на фона на нашите два часа, които имаме в събота, но все пак с така обич и любов благодаря на Цвети за милото гостуване, за така успех във всичко, което правиш, като говорим за нови проекти, ето другия човек, който е тук. Да, ти пееш толкова хубаво и не изневеряваш на този прекрасен фолклорен стил. Продължавай, Цвети. Знам, че много хора те обичат, знам, че имаш и концерти, пътуваш даже още днес. Успех във всичко, което правиш. Купете си книгите и страхотни, аз ги имам с стиховете. Те са мъдри, които ще ви дарят с много-много красота и така послания за самите това вас. Това може да се случи Благодаря на Петьов, да, чрез Фейсбук, да. Благодаря на Петьов Петров. Той е огромен приятел днес, така внес и колорит, пък и ние така беше много създадахме. Елегантно ни даде думата. Елегантно ни даде думата, да, след 4 жени, да. Не му беше добре, така че не се оплаква. Беше стълба в компанията. Така... Освен да ви дам думата. Нямаше особено. Благодаря ви, Ленка, за милото гостуване, така, и толкова беше хубаво. Поздрав отново в къщи. Ще кажа Милена Борисова, локорна формация Етноритъм и Денислава Станева. Вие сте. Ох, стоян, че не мога да не стана. Не става. Става, обаче. Миличкия ми той. Жива и здрава да си още да и лядеш. Много благодаря. Няма да ревна, тук ще издържи 2 минутки. Стоян Станчев, който винаги ще останем жен на нашия екип, оператор, ма на първо място приятел, който много обичам, оптимист. Поздрав и за нас така от нас двамата. Чурихме се кога те прекъснах. Има ли микрофон? Не, няма, така че предай да си ни жива и здрава и няма време, ще ти казвам после. Поздрав от Вяра, другия ни оператори, прекрасната ми дъщеричка Стоянчо, колега оператор и добър приятел. Ето какво правят балони. Превеждам, да, още балони. Така да не закрия някой. Всеки балони. Значи, Дени, Петьо, Цвети, Миленка, благодаря ви с обич. Ние благодарим. Повторим, мисълта ми вчерашното предаване с Печи, днешното с мен като рожденици. Ще видите утре от 13 часа събота и неделя от 21:50 и пак от 13 часа. Да, мисля, че горе се оправих с часовете. Завършваме с шопски ритми. Може ли нещо по-добро за финал? Да дигнем настроението, да дигнем така тонуса и чао и до нови срещи от нас. Чао!